Япония работи активно за организирането и провеждането в България на различни културни прояви с цел задълбочаване на контактите и взаимното разбирателство между двата народа. Дни на японската култура се организират за първи път през 1990 година. Те винаги предизвикват огромен интерес в гражданите и имат голям принос за заздравяване на отношенията и взаимното опознаване на България и Япония. Дните на японската култура се организират в Република България от посолството на Япония. За 25-та поредна година българската общественост има възможността да се докосне до древното и съвременното лице на богатата японска култура. А сега с огромно удоволствие искам да ви представя културното аташе на посолството на Япония от нас, госпожица Мивако Токомици, която ще ни говори на чист български език. Много се радвам, че в рамките на 25-те юбилейни дни на японската култура успяхме да организираме мастерския концерт тук в Кюстендил с любезно съдействие на Августина Кюстендил и художествена галерия. Позволете ми да изкажа моята дълбока признателност на хората в Августина Кюстендил и също галерията, особено на господин Господан, директор на галерията, които са полагали усилия да се осъществи днешния концерт. Изпълнителят господин Йоски Юрие, който се изявява многократно на международна сцена, ще свири японската традиционна флейта шакохачи. Шакохачи е древен японски инструмент с много нежен и деликатен звук и направен от бамбук. И със своите прекрасни изпълнения господин Илие не веднъж е горел сърцата на своите много добри почитатели по света. Този път ще изпълни за вас класически пиеси за шакохачи и също свои оригинални твори. И научих, че ще има време за въпроси. Надявам се, че сте задавате много въпроси, да се задълбочи вашето разбирателство към японската култура. А сега моля за вашите аплодисменти за господин Йоски Юрие да поканим на сцена. Добър вечер, дами и господа. Благодаря ви за топлото посрещане. Тази вечер ще изпълня за вас творби с помощта на традиционния японски инструмент шакохачи. Този инструмент шакохачи е направен изключително единствено от естественият бамбук, който расте в гората, като в него са отворени дупки и няма никаква друга намеса. Първото произведение, което ще изпълня тази вечер, е класическа песен, класическо произведение на шакохачи, което се нарича Цуна но Сугомори или Гнезденето на жеровите.
тази песен, че това произведение представлява гласът на, както неговото заглавие, представлява гласът на жертвите, които гнездят. 曲の中には、まさに、本当に鳥の鳴き声のような、技が登場しますので、ぜひ、その鳥尺八の、技を、探しながら、どこが鳥の鳴き声か、探しながら聴いてみてもらえたらと思います。В това произведение се включва и изкуството да се създаде гласът, наистина гласът на самите жертви. Така че ще ви бъда много благодарен, ако обърнете внимание къде точно в самото изпълнение се включва това изкуство. Благодаря за внимание. Това изкуство за пресъздаване на гласа на животните се нарича коро-коро. Инструментът шакхачи се е използвал от дзен-монасите, дзен-буддийските монаси, наричани комусо, за аскетически практики. Затова тези произведения, които са по-стари, имат доста строг характер. Следващото произведение е композирано авторско произведение, което е по-модерно.
界の雫という曲で、緑や水をイメージした曲です。Произведението се нарича Джакайно Шидзаку или капка в безбрежната гора, което пресъздава зеленината и водата. またこのバックグラウンドの音楽と一緒に演奏しますけれども、このバックグラウンドも自分で作曲してきました。Музиката, която ще чуете като бекграунд, също е авторска. Благодаря ви. Следващото изпълнение ще бъде на песен, която в Япония може да изпълни всеки от деца до възрастни. Нарича се Коуджо на Цки или Луната над руините на замъка и представлява тази картина на луна над стар замък. Това произведение представя много носталгична картина и се състои, то представлява изпълнение, свързано с японската традиционна техника на пентоника. В японската култура това чувство, което се нарича самиши, т.е. носталгия, изразява всъщност е много близко до чувството, което изразяваме с оцукуши, т.е. красота. Благодаря ви.
穴がたった星が開いています。В този инструмент, наречен шакохачи, има само 5 отворени дупки. なので、ヨーロッパのドレミファソラシドもこの5つの穴では足りません。Затова европейското до ре ми фа сол ла си до и така нататък не може да бъде изпълнено само с помощта на тези 5 дупки. なので穴を半分だけ塞いだり、3分の1だけ塞いだり、3分の2だけ塞いだり、微妙にコントロールして音を作っています。Затова звукът се произвежда като се затваря или само половината от дупката, или 2/3 от нея, 1/3, и по този начин могат да се предадат всички звуци. 試しにこの5つの穴を順番に開けるとどういう音階になるかやってみたいと思います。Сега искам да ви покажа как могат да се затворят тези дупки последователно и какво ще се получи. Получават се ето тези 5 звука. そしてさっき言った指を少しだけ閉じる、少しだけ開くという技を使ってドレミファソラシドを演奏しています。А сега искам да ви покажа как с помощта на тази техника, като съвсем леко се затворят дупките, как може да се произведат до ре ми фа сол. Ето по този начин. Когато се погледне клавишите на пианото, от долно до горно до, когато се натискат клавишите, като се натискат едновременно черни и бели клавиши, се получава следната комбинация. ヨーロッパの楽器と合奏する、コラボレーションするためにはその12の音を出す必要があります。試しにやってみたいと思います。Ето за това, тъй като се състоят от 12 звука, по този начин, когато правя изпълнения съвместно с европейски изпълнители, използвам тази техника, за да възпроизвеждам 12 звука. Ето по този начин могат да се разделят. そして尺圧にはさらに細かいテクニックがあります。それは指を使わずに首の角度だけで音を変えるという技です。В изпълнението на шакохачи има още една техника, която може да се приложи без използването на пръсти, и това е с движение на главата. では、全く指を動かさずに首の角度だけで音程を変えてみたいと思います。Ето сега искам да ви покажа как без изобщо да движа пръстите си, само с промяна на ъгъла на главата ще покажа тази техника. Ето по този начин се променя. 尺八には首振り三本という日本のダジャレのような言葉があります。В Япония има поговорка, която гласи, че за научаване на движението на главата отнема 3 години. これは今この首を振る技ができるようになるまで3年かかるほど尺八の習得が難しいという意味です。Това означава, че научаването на шакохачи е толкова трудно, че отнема 3 години само за да се научи да се мърда главата по този начин. では次の曲は、現代音楽、コンテンポラリーの音楽ですけれども、そういった尺八の、古い技や、いろんな複雑なテクニックを、
用いて、現代に作曲された曲です。Следващото изпълнение е на модернизирано произведение, което обаче използва и тези стари трудни техники. チクライ五章という曲ですけれども、この曲は息のコントロール、急に息を強めたり弱めたりするというコントロールが音量の同じく急に変化させるような難しいテクニックが必要になる曲です。Това произведение се нарича Шакохачи Чикорай или малко произведение от 5 части за Шакохачи и показва как е необходим изключителен контрол на издишването и вдишването при изпълнението. Сега, ако имате някакви въпроси, моля сега в момента да ме питате. Да, има специални нотници за шакохачи. Изписват се с една от писменостите на японски език, катакана. Ако ви интересува, бих могъл сега да отида да взема да ви покажа. Дали се разбрахме с какво въпрос му задава? Има ли други въпроси? Произведения музикални за барабан, тайко и тази трета. Познавачи.
Имаше скоро концерт в Япония на барабани Тайко. В София. Вие сте свързани нещо? Да, те са доста известни. Мисля, там и от техния екип сте вие. От екипа на общото. Не. Аз съм само любител. Има такива произведения, да, но когато се направи такова общо произведение, звукът на барабана, който се нарича ладайко, японския голям барабан, тъй като е много силен, има нужда от микрофон за усилване на звука на шакохачи. Други въпроси имате? При това интересно изпълнение, как се диши? Учи ли се отделно дишането или... Да се диши.